Здравейте! В това видео ще ви покажа как да си инсталирате индивидуален криптопортфейл Phantom, който може да го сложите на вашия браузър или пък ако съответно го инсталирате на телефон, директно може да го изтеглите от Google Play или от Apple Store като приложение. Но аз сега ще го инсталирам на моя компютър на браузър Firefox. Написвам в браузъра Phantom, натискам след това бутон Enter и ми се отварят няколко сайта. Основният сайт, откъдето може да го изтеглите е phantom.com. Отварям самия сайт и съответно тук вече имам бутон за изтегляне. Download, натискам го и отдолу ми се показват възможности за различни браузъри. В случая аз ще го инсталирам на Mozilla Firefox. Съответно, ето тук ми се появява бутон да добавя към Mozilla Firefox самото разширение. Натискам бутон добавяне и сега ще ти покажа къде вече се добавя самия портфейл. Ето тук има едно пъзълче, като натиснете върху него и се вижда вече на самия портфейл тук. Но сега ще продължим нататък с създаване на портфейла. Натискам бутона създаване на нов wallet. Тук системата ме пита как искам да създам, дали чрез имейл или чрез специални думи. Аз ще го създам чрез специални думи. Това са 12 думи, които се наричат seed фрази, но преди това трябва да създам парола, чрез която ще отварям моя портфейл. Създавайте сложна парола с голяма буква, малка буква, съответно по-дълги думи, може да има някакъв символ или някакъв знак и съответно цифри, за да може по този начин да създаде сложна парола. Слагате отметка, че сте съгласни с общите условия и натискате бутон продължаване нататък. Не запомните паролите на вашия компютър. И ето тук вече мога да видя специалните думи. Аз ще направя снимка с телефона, като ви препоръчвам вие да си напишете тези думи и съответно на лист хартия. Може да ги снимате и с телефона, ако желаете, и тази снимка да си я прехвърлите на някаква флашка и задължително изтрите след това от телефона. След като съм записал вече думите, слагам отметка долу, че съм запомнил моите секретни думи и натискам бутон продължи. По този начин портфейлът вече е създаден. Да кажа няколко думи за секретните думи. Те са изключително важни. Трябва да ги пазите на специално място и да ги съхранявате така, че да имате достъп до тях по всяко време, защото с вашия компютър или с вашия телефон всичко може да се случи и вие да загубите достъпа до вашия портфейл, особено ако имате вътре някакви активи. Затова чрез тези думи вие ще може да възстановите по всяко време вашия портфейл. Дори нещо да се случи с вашия телефон или компютър, винаги може да инсталирате на друго устройство отново Phantom и след това да възстановите достъпа до вашия портфейл чрез тези 12 думи. Също така те ви служат, ако нещо се случи с вашата парола, ако я загубите или пък по някакъв начин тя се промени, или пък не сте записали правилно, чрез тези 12 думи винаги може да промените вашата парола и по този начин да имате отново достъп до вашия портфейл. И натискам бутон продължаване нататък и съответно вече трябва да отворя самия портфейл. Натискам ето тук на пъзълчето, отварям портфейла и сега ще е необходимо да влезна в него с паролата, която съм създал. Така, натискам бутон отключване и сега вече портфейла се отваря. Както казах, портфейла работи в мрежата на Solana. Ако искам да видя адреса, просто натискам на Solana, натискам бутон Receive, т.е. получаване и ето тук е адреса. Мога да копирам този адрес и на него да прехвърля определено количество криптомонета Solana. След като прехвърлите Solana, вече имате възможност вътре да направите swap, т.е. да обменяте Solana за някаква друга монета, но за това ще направя и отделно видео. Така че, надявам се това видео да ви е полезно. Благодаря за вашето внимание.